3. Какво става, хора? Втора част от Wasabi Challenge. Това е Руси Монстър, а това е Fun Challenge. Аз съм Люби Вяви. Fjorch 321 ProtsBG и продължаваме с Wasabi Challenge. Ето пак истина или лъжа. И така. Когато събера достатъчно коментари, ще направя и предизвикателствата и въпросите. Да не се притеснявате за това. Естествено. Да, за да съм. Аз съм последен. Последен задавам въпрос. Естествено и за мен важи същото. Той още няма видеоклипове и въобще не го търсете. Да, сега това ще му е втория клип. Но ще си той правя. въобще не снимат. Но ще си правя, Добре, сега- защото нямам достатъчно място. Нашата галактика е единствената. Добре, към въпрос към Руси. Не е вярно. Дай къде. Хай, това е най-популярната дума в света. Не, грешно. Окей, най-популярната дума в света. Руси? Към кой? Към теб. Диаметърът на Луната е по-голям от разстоянието от Лос Анджелис До Ню Йорк. Грешно. Точно така. Сега към Павел. Ти съм яла Wasabi, втория епизод. Звука е най-бързото нещо в Вселена. Да, Вселената. Вярно. Вярно е. Сега съм аз. Така, въпрос към Рус. По време на управлението на цар Самуил е бил златния век на България. Не е вярно. Петьо, имаш 20%. Вярно е. Така. Павка. Него са компания за играчки. Не е вярно. Вярно е. Да, вярно е. Сега пак сте. Маля, още никой не е ял Wasabi, това е чудо. България е освободена от турско робство през 1812. Може ли? Този клип приключва, когато някой заде 2 пъти Wasabi. Между другото. Истина. Лъжа! 1800. Ай, дай си Как си знае? Между другото, той яде най-много Wasabi. Чакай, бе! Чакай, аз не му си. Стига, бе, чакай. Чакай, аз не му си. Добре, другия път аз му си фон. Другия път може да не е. Айде, бягай. Бягай там. Бягай. Добре. Сега ти към мен, нали? Да, сега, Butterfly в буквален превод означава летящо масло. Точно това. Айде. Буквален ли каза? Окей. Буквален превод. След като изям това Wasabi, приключваме, така че нека да го направим като... Не, Стига! не, бе. Остане. Ей, Wasabi, ще те изям. Така, готово. Хора, това беше... Окей, това беше от този клип. Долу в линка в описанието ще има и тяхните канали. Тези, които снимаха, бяха Лъчезар. Твоя канал е The King of Cool. Той също се абонирайте за него, качва много яки работи. Тук на моя телефон е Димитър. Той няма канал, обаче е готин. Чиста фамилия на Руси е Керкер. Това е Ивайло Глупака, който някой епизод ще направя специално за да го набия. А именно Кешмания. Да. Аз И това написах, беше Fun Challenge. Това беше Руси Монстър. Това е Антонио, където аз е. написах